Снимаме на Hello Neighbor Full Game. Аз съм нов в YouTube, така че не искам хейт, не искам нали, лоши коментари. Искам всичко да е на макс, хубаво и да имаме добро начало и се надявам семейството ни в канала да се развие. Така. Значи хора, ще пропускам тия неща, където че не ги показват. Full Game игра до трета част. От трета част напред няма да игра, защото не искам и не мога. Така че ще ви помогна с доста голяма част. Скифвам Оп, ето топката. Через снежен камък втори. Не бе, шегувам се. Ще изхвърля там. Какво ще не може? Масна тапка не може върна. Добре, взех я. Ще захвърля към прозореца на Hello Neighbor. Ето. Така. Ще го чакам. Не, всъщност няма. Направо влизаме. Така. Влизаме, опа. Така. Това означава, че той има гони, ама няма как да ме достигне. Защото ето тук е затворено. Може да си го отворя оттам. Така. Сега ще влеза. Аре де. Така, браво на мене. Така, включваме го това. Минаваме. И скачваме. Този ключ не трябва. Значи... Хора, аз това видео го правя с цел за помощ на такива на малки, колкото мене 10-12, най-много 13 годишни. Или може да има и по-големи, които ме гледат. Които играят Hello Neighbor и не знаят как да минат. Хора, да, и не знаят как да минат. Тук ще ви покажа. Аз съм се научил. И да ви кажа, хора, от Happy Mode точно ще трябва да изтеглите, защото ако изтеглите от Google, няма да ви даде да минавате другите части, което е много тъпо. Ще ви трябва 40 лева за 80 лева общо за двете части, трета и втора и трета. А за втора и трета, нали, а за финална ще ви трябва 120 лева. Само за финалната. Не е общо, само финалната 120. И аз затова си изтеглих от Happy Mode и се игра безплатно. Така. Взема червения ключ. Вижте колко бързо стана. Втори акт е доста по-труден. Тук не мога да скача. Така. Добро. Батко, баха. Аре, и хора, преди като я играех, имаше такъв апгрейд, който той можеше да ме замени с домати, което беше много смешно. Добре, айде, преминаваме към втора. Хора, вие не смислите, че това ще сме минали втора част. Просто сме в първа. И това е почти в края.
Още сме в края, още малко на първа част. Има. Yes. Готово. Well, I am rather busy. Easy squeezy. Айде, газ. Напред. Така, отваряме. Ще вземем по стол. Влизаме. С гръм и тряса. Така. Скачаме тук. Чакайте, аз забравя да ви обясна. Хора, нали като си оставите стола тук, скачате на него. Оставате стола тук и скачате на него и после на това. Между другото, тази се игра на телефон. Така тук ще е малко шумно. Тук нищо не трябва тук. Той просто трябва да ви убие. И готово. Ето, акт втори. Сега тук чакаме един да ни отключи вратата. Един простолюдие. Едно простолюдие. И едно момче. Ехи. Хора, това да не биде рая, бе. Идва. Сега ще се покажа тук. Ето го. Така. Много ми харесва, когато скърцат вратите. И всякакви такива звуци. Така, айде, изстрелваме се. Как ми следят пръстите тия неща? Айде, скип. О, това е различно. Не е различно. Така. Дано си търпа. Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if you can come in for a minute. Well, I am rather busy. Now he's going to move right along to McGregor. That's all I know. Good to see you. Where are you staying? I'm executive ComCon, Jake. Чакаме малко. ComCon? Yeah. Site wide. Don't blame me for your orders. Come on in. Mac, why do you... Фанаме. Добре, бегим. My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. Oh, what? Кафе? Чай, моля? Не. Как ще отвориш кафето с нормалник? Нещо е станало с дъщеря му, доколкото знам в тази история. Дъщеря му е претърпяла доста огромна
катастрофа като цяло. Добре, той спи. Давай. Давайте да влизаме. Хора, знаете ли, мен не ми се занимава да правя никакви неща, актови и такива да минавам. Това е много трудно, или вие като се избирате. Аз решавам да мина тук. Ако искате, гледайте някакво друго видео за втора част. Аз ще направя просто един трик. Хоп, скачвам от тук. Така. Минавам. Така. И сега прескачам. Хора, не ми се сърдете. От втора част видяхте колко е лесно. Аз това само го разбрах. Не съм гледал неща. И той се е досъл. Бре, скип. И ето, акт. И хора, знаете ли, че той сънува в съня си, сънува и сънува в съня си. Това той пак го сънува. И последната част пак ще сънува и после ще стане от леглото си. Добре, тук трябва да чакам за едно писмо. Да им пучкат на вратата. Мали писки апартаменти. Мали. Хора, там напреде, ще бъде трета част. Още малко. Още друго. 4. Мали, защо тук? Така. Скипваме от това. Айде, пак скип. Да, как се знае. Аз съм бил на ония апартамент. Чакайте, аз не съм пробвал едно нещо. Да видя от тук, моли пан да отида към ония апартамент. Мисля, че това ще бъде доста тежко от играта. Ама, не позволява. Средата ми дава. Добре. Телефона съм мисля. Другото хора да сега може още много. Това съм аз като малък. Първия. Аре, гледа телефона. Така. Скипвам. И. Айде. Трети акт. Айде, мамо. Айде. Айде, скипвам. Добре, хора, до тук ще приключи клипчето. Малко е, малко, мъничко. Не е много дълго. Така, искам само да гледам. Майко, колко е голямо. Това не е лице на той за интернет. Колко етажа? 1, 2, 3, 4, 5. Е там отгоре над епизодото 6 и то 7 етажа къща. Даже 8 ето. Това пък как е направено? Леле мар. Това е направено. Добре, хора. И тук ще приключи клипчето. Надявам се да ви е помогнало. Абонирайте се за канала, оставете един лайк и от тук продължавате сами напред за играта и ще се видим другата събота. Айде,